Принципно пари се търсят, когато ти самия съзнаваш, че твоя проект има потенциал и може да направи пари. Ако ти самия, въобще не ти пука проекта ти дали има потенциал и може да направи пари, а просто знаеш, че с този проект можеш да вземеш пари, ти не си излъгал фонда, излъгал си себе си. Защото просто 2-3 години ще харчиш едни пари, на никой не му пука за тия пари, ти ще оцелееш с тях по някакъв начин 2-3 години, най-много си купиш една кола, която ще заложиш след това, но 3 години от живота ти са минали. 3 години, които можеше да минат в нещо със стойност, с потенциал да се превърне в бизнес. Затова за мен провалите са ценни, когато са... Тоест провала за мен е част от формулата за успех, когато е инвестирано времето ти в нещо с висока стойност, което ти си вярвал, че е такова. А когато правиш бизнес за европрограма, ти си глупак.